И така, хора, в днешното видео ще реагираме на мое видео. Привет, хора, аз съм Коце. Аз съм Косил. Аз съм Филип. Аз съм Дани. И те са големи критици. Тук якото ще ме саднат. Много са ми кринджеви видеята, както знаете. Ще реагираме на пранк война, плюс пробваме кисели дъвки. Хора, Да почваме. почваме сега. Няма ти върне нещата, ако не ми дадеш поне 200 000. Ще насипеме водичка и двамата в врата. Колко е, бе? Той пък какво правите? Абе, мокни не се чува от тебе, какво се чува? Ето, сега. Има две хиперкисели. Абе, ти как го Това е тази прическа, ако мога да питам. Значи, не знам аз. Да виж колко. Та на него ти е сложил паница. Като на Гошко. И човек. Как го слагаш този телефон? Ей така, да ни се вижда и главата. И аз това се питам. Добре. Никой не иска да му вижда главата. Аз това викам на Денис. О, добре. Аре, сега гледаме Без да спираме. дъвките, лапе. Да. Това също не съм го пробвал. Иначе го има в лавката. Toxic Waste. Питахме в групата на Crazy Fun Studio. Която първо да пробваме и вие да Пъхте тази Toxic Waste. Да, турия в е така, лапе. Е така ще ти сложа дъвката, лапе. Добре, дай да продължаваме. Какво е? Абе, аз не мога да си го отворя. Това прилича на някакво мини контейнерче, бе. Да, буквално е такова. Едно! Бате, какви са тия пистоли, бе? Пау, бе. Слабо. Бате, Денис стане какво е такъв дъвче. А отвътре сигурно като спре камерата. Като no reaction там. Да, no reaction. Добре. То наистина не беше толкова кисело. Това беше сладко. Това спечелихме от плейграунда. Добре, ти го са. Така оценяваме дъвката. Не е много кисела, но е вкусна. Но трябваше да е кисела. Даваме 3 от 10. Аз си давам 4 от 10. Трябваше да е кисела, между другото това е една от най-вкусните дъвки, които съм пробвала, но трябва да е кисела. Нали, това е целта на видеото. Иначе по сладост е 10 от 10. Да. Втората дъвка също съдържа бомбони и в него има и дъвка. Добре, това прилича на Диня. иначе по сладост. Дъвката е готина, не като Сладост. прическата ти. Да. Не е чак толкова кисела. Не е чак толкова кисела. Ама е по-кисела от другата. Да. Денчелата. Денислав, Значи, тя е малко по-кисела. Стоп. тя е малко по-кисела. Аре, вижте как е. Точно. Изобщо не му е кисело на пича. Това е 100 пъти Опа. по-кисел от шок. Дъвки. Виж супер савър. Супер кисело, ама не е. Виж се езика. Не. Супер кисело, ама не е. 7 от 10. Ще дам 5. Не е изобщо кисела. 6 от 10. Чакай сега. Сега се получи нещо много странно. Изведнъж, както реагирахте, нали, говорихте с дъвките, изведнъж сега звъним на Георги. Ама Лапа. аз сега... Моля? Какво каза? вече се качих в автобуса. Да те чакаме ли? Така да те чакаме. Окей, ще тръгна. Айде. Ти тук ли ще стоиш? Не знам. Идеята на пранка е, когато Денис го прибере и го вземе от спирката, аз да ги стресна. Но, за да се получи, Денис му се обади и му каза, че нали, аз нещо не съм дошъл, няма да дойда и дали, че е сам, за да може да повярва, че няма никой. Какъв е плана? Значи ние ще говорим пред тук. Откъдето? Кои са тези гласове ти? Браво, Ти Коце. освободен да да направиш. Коце, мога ли да попитам как ти изведнъж... Значи, нали, обяснявахте за дъвките колко са такива горчиви или какви бяха. Кисели. Същото. И
И изведнъж звъниме на Георги. Обаче не казваме защо. Сега ще го стресна. Чакай да видим какъв е плана. Изведнъж всичко това е нарязано. бате. Три гласа има, бе. Не бе, Тога- аз докато обработвам, мога да записвам отделно звуки да го наслагвам над този. Да, бе. Къде да се скрия? Чакай малко. Преди да продължим нататък. Добре. Всичките ти, аз предполагам, че почти всички от пранковете са нагласени. Така, не всички са нагласени. Само повечето. Не, Ако пранковете са всички. 5, 3 са нагласени. не, те не знам колко са, мисля, че са 4 пранка. Този не е нагласен. По принцип, ние с Денис си го мислим, още от мога да го направим. Добре. Се страхувам да не се развали. Ето е едната лампа изгасна и сега като се приближа до нея. Оп. Magic. Кой. Пипай. Оп, светна. Котето няма какво да снима и вместо да го изреже, брат, просто се занимава с лампи, брат. Сега крие камерата. Не знам доколко се вижда изобщо нещо. Но Георги ще го види. Много се вижда. Затова аз мятам да снимам отвътре. Това е асансьор. Те трябва в него да дойдат. Хора, казаха, че са пред къщата. Те не сме се обади пак. И почвам да бегам, бате. Той ще си стои така. Крий се в кенефа. Да, там бях. Там бях. Георги. Колко са бавно, бате. Трябва да ми излеете вода. Къде си я? Георги. Аз го качвам. Ще го качи, естествено. Ще го кача, ще го кача. И така, хора, това е Много викаш. Това е Гошо, който го пранктахме, както знаете. И сега ще направим чалендж. Някои вързани очи. Не съм аз. Костадин първи. И ще трябва да избира между 5 напитки. Кажи, Това искам. кое? Ей това, тук. Ох. Това ли? Да, чашата май падна. Отвори си очите. Как? Отвори си очите. Как? Познай кое взе. Това? Така, хора. А това какво трябваше да... И коцето бате напушен, бате нещо. Това. Так му влязахме в къщата на Денислав, а той излезе някъде до магазина. И смятаме да го пранкнем жестоко. Да, При малко да му пранк. вземе най-ценните вещи. И все едно да му кажем, че някой е ограбил. Ама, нали? Да, и ние ще се скрием някъде И- и ще кажем, че ние сме излязли някъде. И нещо такова. Ще го измислиме в процеса. При малко помня така пранкнахме Георги, веднага иска отмъщение. Аз ще му помогна, защото Дени сме заразни. Ух. Много ме изкефи как някакво гошко върви с камерата и изведнъж. Така, хора, трябва да му вземем най-важните. Така, тук има тонкона. Чека, дай да му затворим стата. Какво видях тук? Таблетче! Ана! И него го взимаме. Тук е някаква камера. И не е... Направо А откри телефона, къщата, а телефона как сте го сложили? Е така. Е така, ще снимаш тавана. Той колко е? Какво намерих? И парфюмче, баровец! О, мага. Хора много. Така, хора, ето ги всичките неща. Ето и тук има И... Баровския парфюм, часовника... джибелко. Много ми харесва. Бате, някакво взехте му нещата и му ги скрихте в неговото шкафче. Ще вземем и лаптоп. Вижте, хора. Мисля да го включвам, ето така, тук зад тях. За да е по-добър пранка, винаги, хора, Да. трябва
Значи хора, може да го гледам. Ева, ти друга пранк. Нали? За да е добър в пранка, трябва да метнем възглавница. Хора, ние ви пранкнахме. Да. Нали е добър пранк, човек. Продължаваме. Включи на камерата и Значи ние ще телефона да го гледаме. сложим. Телефона не. Ние ще гледаме през телефона, ще снимем с моят телефон, другия телефон с камерата. Добре, значи хора, включваме в концерта. Махаме книгите. Той коцето би трябва да има пръстови отпечатък. Махаме книгите, само едната е така. Да. Ето така, смятаме да му сложим. Да, е така да заснеме цялата реакция. Не там, бе! Там бе. Махаме книгите, само едната е така. Да имам пръстови отпечатък, да съм отрязал пръст. Това е друго. Аз двамата. Дай. Хора, май Май няма жени ли са как ти? защо. Хора! 5 минути вече чакаме. След 5 минути. Ти го те не го чуй. Тук, брат. А вие всъщност къде сте? Защото Значи той не ни- знае къде сте вие. Значи ние сме в хола, ние ставаме. И той е в стаята си. Ага, Ние сме в хола. добре. Ама това вече не е нагласено, така ли? Не бе, Сигурен. Сигурен Нищо не съм. е нагласено. Добре. Да, бе. Някой тържува. Е така да тропане. Ти снимай. Аз се тропа. Какво става тук? Какво става? Държи ме, хвърли си телефона на себе. Да ми се ядосва и троши мебелите. Ми дадеш поне 200 хиляди. Как няма да се досети, брат, вие сте в съседната стая и викате. Има някой. Верно ли? Брат, ти не се ми знам. Сме като Да, момичилата. и Гошо. Така, хора, мен ме пранкнаха преди малко. Вземи една фанта. Ама нали може и ние да се почерпим двамата, да се разделим. Не, аз ще оставя за теб последно горе. И тази е за тебе, почерпи се. Сега. Само да върна стола. Хора, ще се получи новия пранк, така че лайкнете видео, сабскрайбър и да. Както да се казва, ударете че. Ще стане много късно. Те какво правят всъщност в момента? Че не Те разбрах. слагат сода в ванната. И сол след това. Те се солта ще я разгазират. Сипи му. О, хора. Хора, не ни чува. Ще го играем майка. Сега да влезем. Хора, сега мораме да дойдем. Коте да... Да. Какво е това? Що е в шише? Сипахме ти, защото тук, ако разлеем... Брат, ти толкова ли си тъп? Те ти поднасят някаква съмнителна напитка при това в шише, а не в кенчето. И те И снимат. ти... Ама аз, и аз питам, що... Какво е това, бе? Значи Гошко шепти толкова силно, че не го чувам. То е сипал 2 каки вода. Сега ще Сега ми ще му ги цяло излеем. водата. Аре, капни, бе, бе. Дай ще му сипеме. Чакай, да, ма хора, изчакайте една секунда. Той не ни чува. Аре, бе, къде това си? Чакайте, хора, чакайте. Денисе, аз ще ти кажа кога изчакай.
изобщо не ги чуваш, бате. Те са ти поставили камера, Аз съм седят със слушалки. зад тебе и ти... Те направо Може да си играя. Бяхме и в Paradise Mall. Ще му пускат билети и той трябва да ги събира. Аз хванах доста. Вижте. И сега той трябва... Сега ще дойдат билети. Натисни старт! О! Денис! Хора, това беше видеото. Ако ви е харесало, ставете лайки и се абонирайте за канала. Добре, какво ще кажеш за това видео? Много хубаво, брат. Не знам дали като за първа реакция трябва да оставите лайк. И за втората си. Да. И напишете в И се коментарите, абонирайте. ако искате още от тая поредица. Скамбанката, вас. Да. Така че, аре, чао!